Здравейте! Това е видео на тема нови придбивки. Придбивките са закупени в рамките на 2 седмици. И да, те не са много, но не са и малко. Искам само да кажа, че има едно нещо, което го купих с приятелки на мама. Всъщност, една приятелка на мама ме заведе до един магазин, с нея бях. И на този магазин, по-точно, имаше водата на Билтен за почистване на грим. И мама много я искаше, защото тя нямаше и беше свършила. И обаче нямаше време да идем да купиме. И аз бях взела пари от вкъщи. Тати ми беше дал и купих една на мама. Да. Да започваме. Първото нещо, което го показах също вече, е водата на Билтен. Както казах, тя е на мама. Мирише уникално, много е готина. Изхабили сме толкова. Мама доста изхаби, но и аз малко съм нея използвала, защото когато ходихме на сватба, на една приятелка и разбира се, гримирах. Мама ме заведе на... Мама отида на гримьор и аз там си харесах един грим и го видях. Една жена с грим и много ми хареса и аз се опитах у нас да го направя. Мама ми помогна, защото не мога да се справя много добре. Мама ми помогна и стана работата и после го трих с това. Доста добре трие. Купих си едни тампончета, много са хубави, много ми харесват. Да, не мога да казвам, че не съм да кажа. Фредните жеги не мога да трая без това. Триоци, много е сладко, нищо го. И духа прекрасен вятър прави. Аз ще... Днес това видео, което го обработя, ще кача друго вместо това на тема какво да правим на сел през лятото. Аз съм на сел сега. Да. Затова са други кадрите отзад. Това е три от сел от магазина за лев. Що пане, като си казах. Същото нещо е този крем. Боди крем се води за тяло. Да? Смириш на маленки, прекрасни. Много ми харесва. Да. Така. Същото нещо е четка на Colgate. Така изглежда, малко я разкъсах да я видя. Такава розовка. Така. Същото нещо е гребенче. С такива розовки само тук. Много ми харесва това гребенче и много хубаво разлезва. Ей, тези кичурчета. Рошовките. Да. Същото нещо е това парфюмче, като ролонче. Всъщност, този е от Рефан. Имаше си опаковка, обаче мама я е видяла на масата и я фралила. И отворила я, няма парфюм и я фралила. Много хубаво миреше. Много ми харесва. То е за тук и тук на кипките. Отдолу. Така. Следващите 3 неща, които бяха закачени на едно такива картонче и се продаваха колкото искаш, може да си извадиш от картончето и аз си извадих. Така. Това са такива. Такива шнолки. Така. Те струваха, мисля, че едната беше... Те бяха 10 в това на картончето закачени. По 5 от едната и от другата страна. Цялото картонче струваше 1,50
50, мисля. Едната шнурка пише, че струва 10 стотинки. И казах си, що пък не. Много обичам да си така зад косета. И си ги взех. Така. Шнурки 30 стотинки и най-ефтина цена бяха. Същото нещо е това ръчно направено спонче. Много ми хареса. Мириша уникално. И го взех. Да. Така следващите неща, които са от златарски магазин. Те са сребърни всъщност. Но искам да кажа само, че те бяха доста скъпи. Все пак много са скъпи, да. Така, герданчето ми, което е на слонче, е супер сладко. От 14 карата сребро е. Така, ето слонче, което подариха. Всъщност отидохме в магазина и си казаха да си харесвам. Аз си харесвам това и ми го купиха. Тези приятелите на мама, защото те ни приятели всъщност. Наши приятели ми го купиха. Да. Ето го така изглежда. Така. И то вече не го знам цената. То струваше. Мисля, че беше 120 лева. А тази гривна беше 62. Така. Тази гривна е пак 14 карата злато. Сребро и аз пък злато. Цветенца, много е красива. Да, много ми харесват. И си ги нося. Само, че ги свалих, за да ви ги покажа. Така. Същото нещо са мокри кърпички. Сетона. Ето, марката. Така, мирищо уникално, 12 бройки са 85 стотинки струват. Обикновени бели кърпички. Нещо между дъвка и нещо друго. Така, останаха още две неща, които са еднакви, само че са различни цветове. Но са пак от магазин за лев. И тези много сладки чехлички. Така. Тези двата очите са за мене. Те са ето тук има по-голямо. Това така, че са ми за зимата, тези са ми за лятото. Да, много са по-къвни. Тези струваха... Едните чехлички струваха 1,50. Да. Ето такива са. Много са хубави. Много ми харесват и са много удобни. Въпреки че са от китайския магазин и се отлепят, са пък доста удобни. Така че какво ме интересува мене? За път ще си купа нови. Да? Тези си ги пазят за зимата, а тези ще касят носа. Да. Те са розовки на точки. Просто ги видях, влюбих в тях, защото са ефтини и са много красиви. И си ги взех. Казах си, що пане. Просто не ми казвайте в коментарите, ако ми пишете, ти не си взела нещата, а не всъщност мама ми даде пари, защото приятелките ми отиваха на шопинг и аз отивах с тях. И мама ми даде парички. И така. Тати ми даде малко. И аз си взех малко, защото си събирам парички. Който ми подари за Великден, за празник ще ги събирам и така. И затова бях на шопинг. Всички неща си ги взех от шопинга. Да, ако ви е харесало клипчето, дайте тъмзъп и се абонирайте за канала ми. Чао! Всичките ми сърчица подарявам на вас.